най-хубавата и яка ваша любима за моя канал видеоигра Бебето в жълто, The Baby in Yellow, знаете я? Бебето, което е жълто и мотанично. Докато си снимах клипа, ми се спря клипа. Някак си магически. Бях снимал и беше много як клипа, но нямах търпение да ви го покажа. И заради това днес ще ви разкажа какво се случи. Така. Днеска се случи едно много лошо нещо, което вие знаете, клипа ми спря да работи. Буквално клипа ми не беше изтеглен и не можех да го буквално просто го обработвах и докато си го обработвам ми изписа грешка. И в тази грешка ми махна видеоклипа. Затова аз сега ще ви го разкажа. Но има хубава новина, която е много хубава. Ако се абонирате и лайкнете клипа, за да мислите всеки ден, можете да споделите с ваш приятел канала ми и да се абонират вашите приятели за мене. И ще качвам много хубави видеа. Това лайк, subscribe и камбанка. Да. Сега, време е да разказваме историята. Какво се е случило. Така, снимах си новата поредица. Буквално събрах третата отвара, която беше синя или беше зелена Да, зелена беше. Значи, тръгнах да търся и пробвах се да отключа отварата за бебето да изпие. Така, направих отвара, дадох я на бебето, той я изпи и стана дебело. Пъхнах го после през една врата, нали я знаете? Сложих го на онова магическо потче, където се отваря вратата. То станало дебело бебето. И отвори вратата. После отворихме ново измерение, където стана малко бой и сражения, където не се завършиха нещата много добре. Но накрая хубаво се старомосахме. Заради това сега ще ви го разкажа. Така, влизахме да вземем последната смес. Смес, аз се наричам смес. Така, да вземем следващата смес. Буквално имаше едно цвете, с една полянка свежеста, бебето си играеше на тревичката и аз реших просто да взема отварата от цветето. Но извиках моя приятел Петю, роботчето, вие го знаете от миналите клипове. Между другото, ако искате, пишете долу в коментарите как да кръстим и бебето. Това малко не ми хареса. Добре, така. Сега после, като Петю поливаше цветето, тръгнаше да полива цветето и бебето хвърли някаква мъничка топчица към Петю. И се почна страшното. Боя и Петю не го очаквах от тебе, застрами се ядоса. Ядоса се
и тръгна да преследва бебето. Искаше да го убие, да го смачка. Но браво на Петю от друга страна, защото това бебе трябва да умре. Да. То да има лично, гадно, дебело. Така. След това се гонеха малко, играха и гонеца. Аз се включих. Даже аз като се включих и тичах и преследвах бебето и то бегаше от мене, ама аз имах тактика. Имаше един катапулт, дето имаше и боулинг топки и то бебето се телепортираше на някакви цветя и аз чакам само бебето и най-якия момент, брат, се случва. Слагам топката в оръдието, бързо си стрелвам топката и удра бебето по главата. То се замайва, взимам го и го изстрелваме с моя приятел Петю в космоса. Но тогава се появи, знаете, големото око, дето, знаете, дето пищи така. И тогава ново продължение. Заради това очаквайте утре следващото продължение, където ще ме видите в бебето, в жълто как играя. Това беше мънка история за какво се случи. Ако ви харесват видеята ми, се абонирайте с камбанката и лайкнете видеото. Моля ви, гоним тоната. Можем ли за 24 часа да събереме 30 абоната? Айде, моля ви, стискам ви палци, ще ви обичам. Цял ден ще качвам видеа, моля ви се. Абонирайте се за мен. Гониме Иван и Венци да ги изпреварим по абонати. Моля ви се. Трябва да ги направим тези 30 абоната. Ако не ги направим, лошо. Защото няма да качвам видеа скоро. И ще качвам много рядко. Много рядко. През месец. Заради това, довиждане. И това бях аз, Дани. Знаете ма, аз съм хубав. Абонирайте се с камбанката и чао!